Провалили сте за грамотевичните котки? Да, това са те! И мисията им е... да се разбият на някаква странна планета! Където ще внесат справедливост и веселие! Ще побеждават злодеи и особено злокопни злодеи! С грамотевични сили, грамотевични вкусоти и невероятни грамотевични танци! Новата поредица грамотевичните котки Тътен. Днес от 18.15 само по Cartoon Network.